БСП, господин Михайлевски. Михайлевски. Той е дошъл, след като са се дали труда да проучат нашите проблеми, да ги проучат на сериозно ниво, чак до база европейски директиви, да ни предложат споразумение за по-нататъчната съдба, за развитието на рибарското селище в частност и на дребномащабния риболов в България, който касае всички нас. Това, което ще се развива като дребномащабен риболов по европейските нормативи, касае цяла България, от Лом до Силистра и от Дуранкулак до Резово. Бях изненадан, че толкова добре са се подготвили от БСП. Затова ще дам думата на господин Михайлевски да прочете предложението, така предложеното споразумение. Благодаря. Може само така да мога да виждам част от това, ако не възразявам. Да. Добър ден на всички. Първо ви благодаря, че дойдахте. Ние направихме една предварителна среща и наистина се постарахме да изучим целият проблем. Аз ще бъда абсолютно откровен с вас. Няма да ви давам никакви напразни обещания, защото казва първо с устройство на територията е много тежък. И формално погледнато, както в много случаи чиновниците държавните подвеждат формално, първото мнение, което е, че този проблем няма решение, че всичко е незаконно и събитията, които се разиграха и последната година или последните месеци с разрушаването, показват, че така се мисли от страна на чиновниците. Аз ще разгледам две групи въпроси. Първо, хронологически какво се е случило тук и какво е възможното решение, съвсем отговорно, по отношение на устройство на територията тук в рибарското селище. И втория, разбира се, свързан с вашата дейност, която напоследък, след като имах честта да бъда определен за водач на листата на Коалиция за България и БСП в Бургаския регион, се постарах да прочета много директиви и доклади, нашата законодателна база, наредбите и видях, че действително нещата са поставени по начин, по който не способстват и възпрепятстват излишно в много тежка административна тежест вашата обикновено кампанийна дейност, която не е регулярна и това създава много проблеми на всички вас. Ще го разкажа първо казуса така като една приказка. Първо, и според мен върху което ние трябва да стъпим е следния факт. През 1974 година, когато тогавашното рибарско селище, следствие на необходимостта да се разшири пристанище Бургас, е изместено тук по принудителен начин от държавата, без значение, че тогава сме били в друг строй и така нататък. Всъщност държавата е поела един ангажимент и това има съвсем конкретни правни основания и формира съвсем ясни правни очаквания от ваша страна, че когато принудително се измества едно селище, което има своите традиции, своето препитание, своя поминък, държавата е трябвало да гарантира не просто преместването и локализирането му на друго място, в случая тук и изкопаването на двата канала, а е трябвало да предприеме и действия, които да даде възможност на хората, които тогава са дошли тук, да придобият съответните права на собственост. По една или друга причина това не се е случило. Извършени са определени действия, за да може да се ползват каналите и съответно да извършват риболовна дейност. От държавата, може би, казвам може би, поради тогавашната организация на формата на собственост, бидейки единствено и само държавна, не се е погрижила или не е счела за необходимо да даде по някакъв временен статут на рибарите, които пребивават тук. След това, в новите условия, вече след 1990 година, има съответните условия на търпимост до 2005 година, когато започват действията за определяне на огромна част от постройките като незаконни. Разбира се, тук трябва да бъдем абсолютно чести, че през тези години, през тези десетилетия и много други хора допълнително са изградили постройки на място на рибарското селище. Какво реално може да се направи в момента? В момента фактическата обстановка е такава, че имаме държавен горски фонд, имало е поет ангажимент да се прехвърли, не е изпълнен от страна на държавата, поне до момента няма решение на Министерски съвет.
Има изработен общ устройствен план на община Бургас, подробен устройствен план за рибарското селище, който предвижда и трети канал и съответно оформяне на различни парцели с големина около 500 квадратни метра. Сега аз вчера звъннах на телефона господин Янчев и го попитах, сигурен ли сте, че предназначението на този терен е именно за риболовна и всяка дейност, защото аз това, което видях вчера в официалния сайт на община Бургас, е, че това като петно, поне в официалния окончателен вариант, така пише окончателен вариант на общия устройствен план, пише за рекреационна дейност. Зато рекреационна, т.е. за вилно селище, но не риболовно. И затова тук според мен ни трябва само слагаме една питанка, която трябва допълнително да изясниме, но това ще стане в рамките на действията, които ви предлагаме. Какво според мен трябва да се направи и това, което ние поемаме като консулент, като бъдещи народни представители от името на народните представители на Коалиция за България, аз имам мандат да подпиша, като съм сигурен, че и другите народни представители от другите политически партии, които получат доверието на бургазли и на целия регион, сигурно няма да откажат да се включва в наши действия. Ние предлагаме следното нещо. Ясно е, че проблема е в законодателството. Ясно е, че в рамката законовата, която съществува в момента, няма ход да се даде законов статут на това селище. Затова съвсем логичен извод е, че трябва да променим законовата рамка. За да не бъдем опрекнати обаче, че го решаваме казуса единствено и само за частен случай, в случая рибарското селище тук, ние предлагаме следното. Поемаме ангажимента, че след формиране на Народното събрание ще внесеме проект за решение и смятам, че имаме силата да го прокараме за създаване на временна парламентарна комисия, която да работи примерно в рамките на 2, максимум 3 месеца, която да направи следните неща. Да изследва целият проблем исторически, да изследва нормативната законодателна и подзаконова рамка и да предложи решения в поредица от закони. Тук ще трябва да се променят и Закона за държавната собственост, и Закона за общинската собственост, и Закона за устройство на територията, и Закона за устройство на Черноморското крайбрежие. Вероятно е още някой закон, с който основната ни цел е следната. Да дадем статут на това место, да го изкараме от Държавния горски фонд и да намерим механизъм. Има основания, няма да влизам в юридическата тема сега. Тук 3-4-5 дена работихме с едни от най-добрите юристи, които винаги са ми помагали. Аз веднага след избора, че ги докараме тук да срещна с тях, но не е сега момента. Да дадем статут на сградите, да могат сградите, защото те и в момента, независимо, че вие сте инвестирали, вие сте ги постелили по силата на действащото законодателство, не са ваши, а те са държавни. Дадем статут, по който може да ви прехвърлят тази собственост на вас, на тези, които сте ги изградили. И съответно втората важна и най-решителна крачка е да придоби статут урегулираните поземлени имоти и да могат да ви се предоставят. Да, тук трябва да направим консенсус и, как да кажа, изключение, не само за вас, затова казах, че изследваме и други селища, подобен казус има в Шабла и на още няколко места, за да можем да решим проблема. Казвам ви, не е лек проблема, ще имам сигурно много сериозна дискусия в Народното събрание и трябва да го направим по начин, по който едновременно да решиме проблема тук и на други места по Черноморското крайбрежие за рибарски селища и да не създадеме врата, по която да тръгне незаконно строителство на всяка и друга в страната. Аз мисля обаче, че ние имаме много сериозни аргументи, защото ще стъпим на фактите, че държавата принудително е изселила преди 40 години, че в крайна сметка тук основната дейност е свързана с препитания и традиции, които имат потенциал при една добра устройствена база да станат и много сериозна туристическа атракция и въобще да се развие рибарството, дребното рибарство в тези рибарски селища в Българското Черноморие. Това е предложението ни по отношение на устройство на територията. До момента, пак повтарям само, законовата рамка е такава, че тя не позволява законодателно решение, за да ви даде статут. И затова, може би, се тръгнаха да се правят тези истории с събарянето на незаконни сгради. Сега ясно е, тук трябва да бъдем безкрайно откровени, че няма нито един политик, нито една политическа партия, която ще да събори всичко това. Това е просто абсурд. Няма такова решение. Но и същевременно, когато закона ни дава да се предприеме нищо, ние трябва да прекратим тези вече колко продължават десетилетия неясен статут, за да може в крайна сметка да го решим. Пак ви казвам, няма да е лесно, но ще го направим. Аз съм получил увереност от юристите. По другите теми, само ще ги маркирам, да не ги изчитам всичките резултата, да.
По другите теми са следните. Аз запознах с всички директиви, които действат по отношение на риболова и в частност на дребният непромишлен риболов. Комисията има поне 3 важни регламента, които касаят определянето конкретните правила, както има 2 специални доклада, единият от 2011 година, другият от 27 септември 2012 година, които точно това препоръчват. И България трябва, според мен, много бързо да си преведе законодателството, първо като синхронизация и хармонизация с Европейския съюз. За какво става дума? Европейската комисия ни препоръчва, и ние тук го усещаме на гърба си. Ще припомня само, че като четах доклада, че България има 2337 кораба, в кавички, които са риболовни, а също се оказва, че от тези 2337, 2236 са лодки до 12 метра, но ние така ги водиме по стандарта на Европейската комисия. И на времето, преди около няколко месеца или година, ние сме дали едни доклади за риболова срещу този мащабен в кавички риболовен флот, който се оказва, че